Най-голямото богатство на нашата община са хората. Благодарение на тях идеите стават реалност, мечтите се превръщат в постигнати цели и въпросите намират отговори. Смисълът на местното самоуправление е да бъдем заедно. Затова диалогът беше в основата на моята работа в последните 4 години. Заедно направихме Враца по-добро място за живот. Вече имаме много пътеки и дано те са пътища към добротата. Нека продължим заедно, защото Враца е кауза. На 25 октомври 2015 година за кмет на община Враца гласувайте за Николай Иванов с номер 17 на интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.